Здравейте, днес ще говорим за топ 3 упражнения за корем, кои упражнения ми помогнаха най-много, какви грешки съм допускал през годините, за да ги избегнете и да има най-големи резултати. Разбира се, корема трябва да го тренираме като всички други мускули в залата, но най-вече зависи от това какви са диетите и хранителните ви режими. Надявам се клипа да ви помогне, останете да видите кое е първото упражнение. Първото упражнение за корем е повдигане на крака от вис. Тук най-важното нещо е да не се клатите при повдигането на краката и пускането надолу. Повдигайте бавно и разбира се, пускате колкото се може по-бавно, да го няма клатенето на тялото. Вдигате колкото можете и пускате бавно. Това натоварва цялото на корема и най-вече долната част на корема, която се изгражда най-трудно. И в повечето случаи всеки има проблем с долната част. Най-много мазнини се събират там, затова стартирате с това упражнение, базово е. Гледайте да не се люлеете. Пускайте бавно, вдигайте бавно. Това е целта. Правете 4 серии по 10 повторения. Като за начинаещи ще ви е трудно да си вдигате изправени краката, затова може да ги пресвивате в колената и така да ги вдигате, докато заяхне корема и започвате си спънати краката. Второто упражнение е молитва. Защо молитва? Защото корема, като всички други упражнения, за да расте, трябва да се тренира с тежест, за да имате дълбока, добре изградена преса. Защото всеки има преса и без да се тренира, когато правите прекалено много кардио, изчиствате мазнините и мускулите се виждат, но те не са изградени, не е дълбока, не е разделена пресата, както трябва. За това молитва. Ако не знаете как се изпълнява, назад в канала имам клип, който обяснявам дословно как се изпълнява молитва. Това упражнение е базово за горната част на корема най-вече, затова трябва да го включите в тренировъчните си програми. И последно упражнение, това е планк. Планк предполага, че всеки от вас е правил и прави. Тук може да правите повече серии, тъй като упражнението е статично, без да се движите. Големината на серията зависи от колко време правите самата серия. Започнете с 40 секунди и постепенно вдигайте. Това са топ 3 упражнения, като към тях може да включите едно друго упражнение. И това е вакуум. Защо вакуум? Вакуума, освен че помага при изграждането на корема и помага при намалянето сантиметрите на талията. Всеки иска да намали сантиметрите на талията си и да изглежда с малка талия и широка. Така че вакуум, отново назад в канала обяснявам как се изпълнява. Това е като бонус упражнение след трите упражнения, които задължително трябва да ги включите. Пробвайте ги, изпробвайте съветите, напишете какво мислите, надявам се клипа да ви е харесал. Ще се видим в следващия. Yeah, baby.